Това ден продължава бившият външен министър Надежда Нейнски тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте, аз също се радвам. Честита нова година. Честита и здрава да е по-спокойна и ползотворна за нашата страна. Очакваме пълноправното ни членство в Шенген някак да се финализира. Дали обаче ще се случи в рамките на 24-та година, не е сигурно. Каква е вашата прогноза? Смеете ли изобщо да правите прогнози в тази посока? И ще влезем вече в конкретиката на вътрешно-политическите измерения като отзвук на тази тема. Имаме всички шансове да финализираме споразумението до края на 24-та. Има едно събитие, което бележи някъде средата приблизително, и това са парламентарните избори. Знаете, че има в момента един подем на националистическите и популистските партии в Европа. И много зависи по какъв начин България и останалите държави ще се представят на тези европейски избори, защото залога никога не е бил по-голям, отколкото на тези европейски избори. Обикновено европейските избори, не само в България, но и останалите страни по света, се счита, че са така повече въпрос на външна политика, като че ли населението не е толкова втренчено в тях. Но този път залогът е много голям и това е залог за ценностите, за принципите, на които беше създаден Европейския съюз. Затова България конкретно, понеже ние говорим за нашата страна, да, трябва да отиде много подготвена на тези европейски избори. И там битката ще бъде много повече от това, кои ще бъдат следващите евродепутати. Битката ще бъде каква ще бъде Европа, оттам нататък каква ще бъде комисията, защото за финализирането на Шенген България ще преговаря с новата Европейска комисия. Тоест, първо, българската външна политика трябва да бъде изключително активна, но много устойчива, много ясна и предсказуема трябва да бъде вътрешната политика. Аз и преди това съм казвала, че е важно да има яснота относно начина, по който функционира тази иновация, която наричаме не коалиция. Аз смятам, че трябва да се предложи от Мария Габриел коалиционно споразумение с ясно разписани ангажименти. Защото те така или иначе функционират като коалиции. Обаче, когато не са регламентирани отношенията помежду им, започват надавания, вътрешно-политически битки, а същевременно това дава аргументи на онези, които са срещу това евроатлантическо мнозинство. Не само отвън, вътре, вътре в държавата. Вие знаете, че има вътре, да, партии, но по-скоро с погледа към представането на образа на България и навън също има... Разбира се, защото ако България стои предсказуемо и устойчиво в очите на нейните партньори, много по-голям шанс има да извоюва, да бъде ефективна и в защитата на националните интереси в дебатите, които ще се водят в Европейския съюз. И се води. Добре, малко по-късно ще се върнем във вътрешно-политически план. Какво виждате в момента, тъй като се говори и за рокади на министри. Един тежък разговор, няма да е лек със сигурност с оглед тази сглобка, която все още няма коалиционно споразумение. Но връщам ви на Шенген, за да приключим този въпрос. Последните два дни са изключително наситени с призиви за това България да отвърне на Австрия с драстични мерки и търговски натиск. Работещо ли е това според вас? Сега видяхме превозвачите, които попаднаха в една такава ситуация и казаха, това не работи, защото най-малкото ние търпим неустойки от австрийска страна. Ако ще се прави нещо подобно, да седнем да го решим и да имаме ние времето, в което да предупредим австрийските ни партньори, за да не търпим после неустойки. Но работещ ли е изобщо такъв механизъм? Аз се мисля, че е работещ. Знаете, че дълго време в общественото пространство се коментираше, че ние чрез икономически механизми можем да принудим не само Австрия, но и останалите държави да вземат политически решения. Но истината е, че всички решения в Европейския съюз са политически. Решението за Шенген също е политическо, за еврозоната е политическо и с подобен... Аз разбирам икономическите субекти и бизнеса, който е недоволен от това, което се случва, е съвсем разбираемо, но тяхните призиви са в тяхната сфера. Онова, което е важно и в което България трябва да съсредоточи усилията си, са политическите разговори. И тук поведението на правителството, на премиера, на външния министър, на хората от парламента, които също имат своята сериозна
роля в разговорите с техните колеги и в Европейския парламент, но и при срещи с национални делегации е изключително важна. Така че тези призиви не смятам, че ще доведат до някакъв положителен резултат. По-скоро ние трябва да направим много ясен план, който се надявам, че се прави в момента от Външното министерство, какви да бъдат следващите стъпки. И пак се връщам на това, което казах преди малко. Как България ще стои в очите на своите партньори през 2024-та? Затова и са толкова ключови за вас европейските избори. Сега да погледнем отново към думите на премиера Денков, защото той днес след 7 месеца вече станаха управление на това правителство. Периодично дава отговори на въпроси, които му се поставят на фейсбук страницата на Министерския съвет. И днес беше един такъв ден, в който той отговаря на въпросите на гражданите. А по отношение на Шенген заяви следното. Дезинформация, която плаши хората, касае се за това, че България се съгласила да приеме хиляди бежанци срещу влизането в Шенген по въздух и вода. Дезинформация, нарече тези твърдения премиера Денков. Ще създадем координационно звено към Министерския съвет за борба с дезинформацията. Обсъжда се и приемане на отделен закон или допълване на текстовете за националната сигурност. Имаме ли спешна нужда наистина от такива мерки вече, с оглед наистина на конкретиката по темата Шенген. 6000 бежанци, които Австрия да ни върне, било подписано във въпросния анекс между България и Австрия сега. Опроверга се като от Министерския съвет и се окачестви наистина като фалшива новина, но продължават полемиките по темата. Ами те ще продължават. Много голям е геополитическият сблъсък. Тук става въпрос за геополитически сблъсък. Членството на България в Шенген, както и членството на България в еврозоната, ще отдели завинаги България от сферата на влияние на Русия и от опитите да се намесва Русия в българската вътрешна и външна политика. Така че очевидно, че тези опити ще продължат. По какъв начин правителството ще се справи с дезинформацията, това е тяхна работа. Аз по отношение на законите за дезинформация не знам точно какво те имат предвид. Но очевидно е, че трябва много да се говори, трябва да има ярки, убедителни говорители, които да разясняват стъпките на правителството. Защото България е страна по Дъблинското споразумение от години, така че нищо ново в момента, то функционира. Тоест, каквито са били ангажиментите на България до този момент, такива ще бъдат до момента, до който Дъблинското споразумение не бъде отменено и заменено с новия пакт, който се подготвя от Европейския съюз. Затова е много важно България да бъде ясен и аргументиран глас в дебата за това ново споразумение. Тогава България ще може много ясно да защити своите интереси. И в този смисъл, ако Дъблинското споразумение беше един факт, т.е. ние се присъединихме към него без да участваме в неговото създаване, то по отношение на новия пакт ние имаме пълната възможност да участваме. Още повече, че чрез включването ни във въздушния и водния Шенген, България вече има право на глас в тези дебати. България е външна граница на Европейския съюз, така че нейното мнение ще бъде важно и ключово. Още повече, че България има опит с предишни такива ситуации, знаете, и в войната в Косово, което беше преди години. Начина, по който България успя да съдейства на тогава на Европейския съюз и на НАТО, без да бъде член на тези две организации, за овладяването на тези бежански потоци и държането на бежанците близо до границите. Тоест, ние имаме ноу-хау в това отношение, което можем да го използваме в дебатите, които ще се водят, ще продължат да се водят, защото този пакт за сега е прият само на ниво Европарламент, но тепърво ще бъдат обсъждани и сред държавите членки. Авторитета на България ще бъде много важен за начина, по който ние ще процедираме от тук нататък. Колкото до това, което се внушава, че ще трябва да бъдат приети някакви големи групи. 6000 мигранти, да. Това с конкретно число тръгна всичко. Така. Няма как с едно споразумение, т.е. с нещо подписано, дори да прием, че това е факт, да бъдат отменени ангажиментите ни по Дъблинското споразумение. Това е което е законодателството валидно в момента и към което България има ангажимент като страна членка на Европейския съюз. Да, и пак да кажем, наистина това Дъблинско споразумение, понеже някак когато станахме част от него и започна да действа на практика, сякаш не се говореше толкова много, не му обърнахме толкова внимание. Изведнъж сега говорим за него като за нещо ново, а то не е ново, то от години. И наистина и тогава, и сега, когато реши Австрия,
и не само Австрия, връщат се бежанци, които са регистрирани у нас с надлежна документация. Първата страна на регистрация е точно тази, така, която е задължена да приеме обратно бежанци. Не случайно акцентирам на този момент, защото очевидно политически много се спекулира. Имаше изнесени данни в репортаж на Нова. Колегите се постараха за това да се проверят данните. Колко всъщност бежанци е поискала Австрия за последната година да бъдат върнати у нас. Това бяха някъде около 190, малко над 190 човека. Добре, т.е. тук ключов момент е вече дипломацията. Т.е. не вече, а продължаването на дипломатическите разговори, не и ответни мерки през икономически отношения. Практически действията на цялото правителство, да. Защото външният министър е само един от факторите, най-видимия, най-яркият, той продава реално вътрешната политика, добрия смисъл на думата, но реално никой не трябва да се чувства извън темата. Всеки един министър, всеки един депутат има ангажимент. Това не е работа, която ние оставаме на правителството и просто се прибираме вкъщи. Сега, обикновено бивши министри не обичат да дават оценки на настоящи. Затова няма да ви задавам въпроса като оценка на свършената работа от Мария Габриел, а по-скоро в правилната посока ли се движи външната ни политика по отношение на Шенген и тази врата, която се открехна, да минем изцяло през нея и да затворим вече и да бъдем пълноправен член в стаята? Аз смятам, че се движи в правилна посока. Винаги съм смятала, че е необходимо да се създаде евроатлантическо мнозинство, което да излъчи евроатлантическо правителство, така както стана. Затова ви връщам на това, което казах преди малко. Така или иначе, както и да го наричаме, сглобка, иновация, не коалиция, но това по същество е една коалиция. И когато вие казвате, че в момента ще се обсъждат ротация на министри, ако има коалиционно споразумение, ще бъде много ясно кой какви ангажименти има, кой какво предлага. Аз изпомням преди години Вилфрид Мартенс, който дълги години управляваше Белгия, една сложна държава с различни общности. Той точно това веднъж ми каза. Когато аз се оплаквах, че в България винаги има някакви проблеми между коалиционните партньори, този и онзи, всеки се опитва да вземе преднина и той казва, представи си колко сложно беше за мен през всичките тези години да управляваме Белгия. Но ние имахме споразумение, много ясно разписано, с ангажименти съответстващи на електорална тежест, с онова, което се договаря между партньорите. И тогава шанса за такива и заигравания, зад кулисни договорки е много по-малък. Той никога не е изключен, но във всички случаи ще бъде много по-малък, защото ще има документ. Когато има документ, вече този, който не го спазва, носи своите отговорности пред избирателите и изобщо пред цялата страна. Покрай тази история, която споделяте от личния си опит и разговори с други ваши колеги от Европа, се замислих дали вече не сме на друго ниво на политиката и можем ли да го наречем успех? От гледна точка на мнозинството, привично, абсолютно, тричащи се политически фактори, да не говорим за конкретика в персоните, някои от които бяха арестувани, а сега управляват заедно с тези, които са ги арестували. Говоря за Борисов. Също време имаме Движението за права и свободи. Те също подкрепят правителството. Това пък удря по продължаваме промяната Демократична България и имаше прогноз даже, че ще ерозира доверието в тях. Именно заради това, че са в своеобразна коалиция по различни въпроси с плаващи мнозинства с ДПС. Шокиращо е. Дори и за мене беше шокиращо, когато те решиха да направят тази иновация. Защото това са в много голяма степен политически сили, които са изключително различни като бекграунд и като, ако щете, дори като разбиране за морал, за принципи, споделят много пъти различни виждания за политиката. Но ние се намираме в сложна геополитическа ситуация в света. Примерно само за тази година, 24-та, над 80 държави в света ще имат национални избори. Ще бъдат проведени избори в Съединените щати през ноември, които ще бъдат едни от най-драматичните избори, които носят залога не само за американската демокрация, но и за ролята на Америка в световен мащаб. Ще бъдат проведени евроизбори, които също имат много голям геополитически залог. В Европа се води война. Русия нападна независима Украина и се опитва да я унищожи като държава. Имаме война в Близкия изток.
има приближаващи избори в Тайван, които отново поставят въпроса какво се случва с Китай и по какъв начин Китай се опитва да вземе водеща роля в глобален мащаб. БРИКС се разширява. Има изключително много процеси. Значи, България е само една малка част от този световен пъзел. И в момента запазването на геополитическата ориентация на България е приоритет номер едно. И това трябва всички да го знаят. Тук в момента не е просто бъдещето на една или друга страна. Тук е въпросът по какъв начин демокрацията ще бъде защитена от тук нататък. И затова и битката, и вие казвате хибридната война, затова и цялото напрежение в световен мащаб. Ние в момента трябва да покажем дали всичко това, в което сме се клели, в което сме твърдяли какви сме европейци и така нататък, дали желанието ни да принадлежим към тези съюзи е било въпрос на мода или на осъзната необходимост, която да даде България хоризонти и възможности, каквито страната ни не е имала за напред. Така че отговорността на политическите сили в момента е огромна. И според мен те си дават сметка. Аз не смятам, че различията между тях са приключили. Напротив. Даже смятам, че състоянието на тази аморфност дава възможност на тези различия да бъдат видими за техните избиратели. Те смятат, че по този начин защитават авторитета си пред избирателите. Но аз смятам, че те в момента плащат цена. Защото избирателите, ако им е трудно да простят компромисите, те могат това нещо да го компенсират с резултатите. Ако обаче няма резултати, а има само направени компромиси, тогава удара на изборите ще бъде много тежък. И още нещо. Вчера си говорихме тук в студиото с Андрей Райчев. И той сподели една теза, която подозирам, че ще ви бъде интересна. На мен пък ми е любопитно да чуя дали я припознавате, че ако войната в Украйна приключи, приключва и с глобката. Не, не мисля това. Войната в Украйна е само един елемент от опита на Русия за създаването на многополюсен свят. Знаете, че има две тези. Едната, която аз поделям, че евроатлантическата общност, която е най-ефективна в защита на демокрацията, е онова, което може да гарантира просперитет, както се вижда и от пътя, по който мина Европа и Съединените щати, и стремежа на източните демокрации да се присъединят към тези общности и към този свят. И което, независимо от трудностите, от времените някой път провали, показа своята ефективност през години. И другата е авторитарната общност, която се опитва да създаде многополюсен свят. И да многополюсният свят означава създаването на нови зони на влияние. И аз тук ще ви кажа, малка България, нали, някой казва, ние не сме чак толкова малка, но не сме глобална. Въпросът е дали сглобката ще има за какво да бъде сглобка, ако няма войната, да, ако аз няма смятам, войната, че сглобката, аз не обичам тази дума. И аз не обичам, така се нарекоха самите политици. Но тази общност, това евроатлантическо мнозинство се създаде в името на защитаването на принципите на демокрацията и евроатлантизм. И в този смисъл то ще продължи, независимо... И в този смисъл то ще продължи, разбира се. Защото тази битка, пак казвам, войната е само елемент от нея, което показва как в определени етапи на историята силите, които се стремат да създават многополюсен свят, се опитват да влязат в единоборство. Ако войната, много зависи как ще приключи във войната в Украйна. Тук залога е не само бъдещето на Украйна. Пак казвам, тук залога е това дали тезата, че в съвременния свят граници не могат да бъдат и няма да бъдат променени със сила, ще остане валидна или не. Ако войната не приключи с успеха на Украйна, а какво е успех за Украйна? Защото тук се правят много спекулации. Аз мятам, че трябва да се има предвид какви бяха целите, които си постави Русия и какви бяха целите, които си постави Украйна. Дълбоко не споделям виждането, че има провал в перспективите на Украйна да спечели тази война. Първо, Украйна успя да получи покана за членство в Европейския съюз, върна си контрола върху Черно море, успя да върне голяма част от териториите си и се запази като суверена и независима държава.
Това беше най-черният сън за Русия. Докато Русия се страхуваше от разширяването на НАТО, а сега на границите си тя има две нови натовски държави, Финландия и Швеция. Има една страна, която е вече преговаря с Европейския съюз и по същество загуби голяма част от първоначално завзетите си територии. Така че важно е как Русия и Украина ще влязат в преговорите, които неминуемо в един момент ще дойдат, но е важно в световен мащаб да стане ясно, че граници от тук нататък няма да бъдат променени. Благодаря ви много, госпожо Ненски, за този разговор. Времето ни приключи. Имах и една друга тема, която исках да обсъдим. Тя е в контекста на войната в Украина и конфликта в Близкия изток. Касае призивите пък за организиране, създаване на обща европейска армия. Но затова пък ще ви поканим отново. Сигурна съм, че има какво да ни кажете по този въпрос. Все по-зачестяват тези призиви, между другото. Така че твърде вероятно е, може би, да достигнем и до един такъв европейски момент, в който нищи този въпрос. Благодаря ви още веднъж. Спокойна година да имате, освен да е здрава и щастлива. И ви очакваме отново в студиото. Благодаря. Реклама сега, уважаеми зрители. Продължаваме напред с останалите ни теми. Очакваме Евгений Кънев тук в студиото.